Здравейте! Днес ви взимаме с нас в село Рударци, на южния склон на Витоша, където предлагаме 3 парцела с одобрен проект за къщи с невероятни гледки. Проектът представлява 3 парцела по 500 квадратни метра с достъп до гора и 3 самостоятелни басейна. Парцелът ни има целогодишен достъп с асфалтов път. А в района основно има застрояване от ново строителство и нови къщи.